Аплауза си в солистичната стая. Пристигна Веско, който само след 3 часа или 2 трябваше да изсири живота на героя. И от тогава се носи тази легенда, българската събота в концертен бал. Аз имах много голямото щастие да работя в един прекрасен оркестър с много хубави турнета и концерти. Даже първата съпруга на Веско Ешкеназия, Ангелина Атанасова, работеше в нашия оркестър, вече покойни са, за съжаление, бяхме много добри приятели, аз съм от Кум. Така, друго, какво искам да кажа? Едно нещо, което исках да кажа онази вечер на връчването, но го забравих. Искам да отдам дължимото на моите родители, които вече влизат в доста късна възраст, за това, че не се разколебаха в най-малките ми години да продължат да ме насочват към музиката. Защото аз съм един от малкото музиканти, вече от живите музиканти, които са първо поколение музиканти. Ако погледнем всички около нас, имат майки и бащи музиканти, Леля или Чичо са музиканти, просто започват от някъде. И винаги съм им завиждал, защото им е малко по-лесно, винаги могат да ми помогнат. Аз започнах в едно нормално читалище Иван Вазов в Пловдив, при един аматьор. Тъй, че ръцете ми се сложили от един човек, който не беше и професионалист. И няколко години по-късно вече започна това развитие. Но за мен това е огромна чест, че успях, въпреки че не съм музикално семейство, да продължа да бъда професионален музикант. За картините какво мога да кажа? Мога да кажа как започнах да рисувам. Аз току-що го разказах в частен разговор, сега ще го направя малко по-збито. Поради здравословен проблем с зъб и подувайки се от това нещо, не можех да сложа цигулка в продължение на месец-два. Просто имах някакво възпаление на корена на зъба. И съвсем случайно една моя приятелка ми донесе хартия и акрилни бои. Каза, защо не питаш, като не можеш да сириш в момента, да порисуваш. Аз не смях и го приех много така обидно едва ли не. И изобщо не обърнах внимание, макар че някога едно предсказание на известна екстрасенска беше казало, че първи ми талант е художествено изкуство, не цигулка, на което пък тогава аз се обидих. И с много невяра и просто едва ли не насмешка започнах така, на шега, но то така ме спечели, че до сега рисувам всеки ден. И това е резултата, който виждате от последните няколко месеца всъщност, плюс някои картини от 2013 година. Първото си произведение, ако мога така да го нарека, е създадено през месец март 2012. Никога не съм учил рисуване на лица, освен като всички нас от това поколение в началните класове. И това е резултата от моите търсения, в крайна сметка. Понеже съм пътувал много по света, обичам страшно много всички изкуства. Обичам много архитектурата, обичам готиката, обичам големите майстори и познавам творчеството им от лично ходене по музеите. И някак си така стана естествено прехода. Много от картините представляват църкви или катедрали, в които съм бил, или имам спомен от тях, когато съм ги посещавал, или снимки от тях, които са ми останали от преди години. Втората категория са фантазии, както аз ги наричам, и някои графични опити за въглен, молив. И отзад двете големи картини са мокро в мокро, както се нарича. Това знаете какво значи. Това е смесена техника. Все пак има и акрил, има малко крета и различни материали. Това е, повече не мога да кажа. Надявам се, че ще изпитате удоволствие. Пак казвам, това е моя хобби, никога не съм имал претенцията да бъда професионален художник. Изпитвам прекалено голямо уважение, докато има професионална художник към тях. И знам, че трябва същия труд, както си говоря от 5-6 годишна възраст. Тъй, че нямам никаква претенция да се правя на сериозен художник. Просто искам да споделя
нещата, които виждам и чувствата, които се пораждат от мен. Ако стигнем по някакъв начин до вас, аз ще бъда щастлив. Желая ви приятно гледане и хубав ден. Благодаря на всички. Аз понеже се обадих на Ивана и тя поиска много високо награда. Сега се обадих на един цигански оркестър и те поискаха много пари. И понеже тук няма музиканти, аз ще направя запоята на шасира нещо. Ще шасира нещо за обсегане на главата. Макар че не гарантирам за формата, на практика не съм свирил от вечерта, в която получих наградата от тези мили девойки. Тъй, че ще ме извините.